симпатична, малка сладичка душа, Диминка обична. Да, ама не, защото тя трябваше да оцелее в един мъжки свят, сама сред вълци, но и успя да се научи да върти на пръста си всички около себе си. Дами и господа, представям ви танцуващата с вълци, умното дете, което обича най-много майка си, сървайвъра на годината Димана Коларова. Димана ще изпее една хубава българска песен "Пуското лудо и младо". Сега, Диманка, от анонса разбрахме, че ти живееш сама сред вълци. Това за братята ти сигурно се отнася, нали? Те научиха ли нещо за да се представят тук? Те много харесват на гоня таленца. Сериозно? Къде сте, бе ви? Ще гоните ли теленца? Я да видя тук с една минута. Как се гоня теленца? Покажете. Я да видим. Това е за 3 месеца, което научиха. Айде, достатъчно. Приберете се в кошарата. Айде. Това научихме за 3 месеца. Толкова. Е в Калвинг сме, Калвинг. Айде сега да чуем какво мисли журито. Браво, Диманче, тая песен изпя многократно по-добре от песента, която пя миналия път. С много ясен и силен и звучен глас, с много настроение и с много настроение. Браво! Нашето си е нашинско, какво да каже човек. Като чуеме българското и ставаме други. Много ми хареса песента.
Поздравления на всички момчета, братя или всички, да, цялото мъжко съсловие около тебе, което те подкрепеше. Страшна песен, прав. Браво, Диманче! Всички разбрахме, че освен, че имаш много силен и хубав глас, тази вечер разбрахме, че си наследила и артистичния талант на майка си. Браво! Следващия талант е само на 10 години.